Така хора, какво става? Аз съм Алекс и днес ще играем, разбира се, Traffic Racer малко с Хаксъм. Няма да ви показвам как сваля, друг клип ще направя, игра на Android. Разбира се, че на Android играя. Така, сега ми е това първото клип. На комп ще качам таки по-добре, защото на компа повече лагва. То на телефона ми лагва, а на вас не би трябвало. Не съвсем брутално хора и... Играта майче ми крашна. Нямаме батерия. Опарство. Така, извинете за леката музика. Прощавайте. Нека да почвам. Ако лагва, да, знам. Защото снимам. Чега. Прощавайте. Нека да... Сега ще игра Майнкрафт. Така, на Survival ще. Извинете за музиката, но тъкмо малко интересно. Аз съм да си погледна колко снимам 2 минути. Добре, сега да ми зареди. Ще трябва малко да се намаля настройките, защото пусна на макса снимам. Ми лага, но не виждам нищо. Това е така. Не лага. Не се лак, като лак. Това е първо видео, за което ще го направя кратко. Ще продължа други епизод. Надявам се, че да ви хареса и чао!